Ah, wat ek voortvaar. Здравей, отчелнико! Някъде в лагерът е скрит имунитетен идол. Ако го откриеш, те чака изненада. Успех! Какво път трябва да значи това, бе? Поздравления! Ти намери скрития идол. Печелиш награда. Всеки момент наградата ще дойде при теб, защото определено ти трябва освежаване. Добре, освежаване. Какво трябва да значи това освежаване? Писна ми да нямам тия сладоледи. Погледни ме на какво съм заприличал. Трябва да се пострижа най-накрая. Какво правиш тук, бе? Ставай, ставай, моето момче. Не съм се виждал по този начин. Най-накрая изглеждам нормално. Благодаря ти много, брат. Мерси много. Обаче аз как да излезам сега така? Аз не мога да излезам навън с тия дрехи. И затова сме помислили, братле. Ради! Е, благодаря ви много. Здравейте, хора! Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако искате да изглеждате по този прекрасен начин като мен, заповядайте в Барбършоп Angel Style да ви направят по една хубава прическа, баткови ради и баткови геле. Така че заповядайте и си запазете час да бъдете постригани от тези готини хора. Айде!